Здравей, България, и честит празник! Съединението, голямата национална цел, която преди 139 години обединява нацията и земите. Медии днес припомнят думите на Константин Иречек, който пише вече: никой не може да опреква българите, че са нация неспособна на държавен живот и че свободата им е нещо харизано. Паралелите между тогава и днес, разбира се, са неизбежни. С това хвърлям мост към Виктор Николаев, който е в Пловдив. Вики, здравей отново! Отново здравей, честит празник на тези, които сега се присъединяват към нашата публика. Честит празник и на моите изключителни гости, интересни хора, с които ще разговаряме в следващите минути. Евгений Тодоров, емблематична личност за Пловдив, журналист, директор на Пловдивската обществена телевизия, драматург, режисьор, писател, блогър, спътник на в живота на незабравимата Нери Терзиева. Доцент доктор Стефан Шивачев, един от най-видните ни историци, дългогодишен директор на Регионалния исторически музей в Пловдив, 30-летия, че и повече. Нали така? Автор на много ценни изследвания и исторически трудове, в които представя видни българи. Честит празник и на вас, и на Пловдив. Можем ли на фона на всичко, на което сме свидетели днес, в този период на разделение в най-различни посоки, да кажем кои са поуките, които са важни да се изведат първо, второ, трето, поуките от съединението? Какво показват те? Мира направи едно припомнене, един цитат. Способни ли сме били да се организираме, да се подредим, да направим държава? Защото от освобождението до съединението има едни 7 години. Господин Тодоров? Сега, въпросът за поуките от съединението винаги ме е притеснявал, тъй като обикновено се отговаря: съединението прави силата. Аз не съм историк като господин Шивачев, но 50 години се опитвам да се обясня как се интерпретира съединението през годините, което е много интересна тема. Разбира се, във всяка епоха или период се правят опити да се експлоатира. Съединението прави силата е най-подвеждащия отговор, тъй като какво означава това? Той винаги е в услуга на управляващите. Те казват: айде сега да съединим зад кого? Ми зад нас. Тоест съединението, въпреки че е емблематичен български лозунг, в крайна сметка пледира или ни насочва към една тоталитарна или авторитарна система. Разединението, ако го приемем като демокрация, е, разбира се, е по-плодотворния път. За мен, аз съм се задавал въпроса за поуките. Поуките не са от акта на съединението толкова, от кое? Колкото от тези 7 години преди съединението. Какво се случва в тях? Както пише в историята, Берлинския конгрес създава Източна Румелия, едно изкуствено формирование, което Иван Вазов нарича тостърбух вонещи, пълен с езици безчет. Тук над нас пише Източна Румелия на три езика. Имало и три официални езика. Тази Източна Румелия, която се управлява от двама генерал-губернатори, за 7 години от този ориенталски град, описан от Каравелов с скал, с умрели кучета, става европейски град за 7 години. За 7 години тук се строи повече, отколкото за следващите 70 години. Като имаш предвид, че това е турска провинция реално, макар и да няма турци като войска. Строят се две огромни гимназии. Когато минава Емил Дюлавиле и казва: тук е като в Америка. За децата се строят дворци, а държавният глава живее в една плевня. Създава се библиотека, театър, 20 вестника, 20 списания, музей. Какво ли не? Вие казвате... Не, само едно изречение. Тоест, поуката е как да издигнем културното, интелектуалното, икономическото ниво на България, и тук Източна Румелия има какво да се научи. Казвате, че е много опасно да се управлява страната от неграмотни,
и от неподготвени хора. Вашия въпрос, първи въпрос беше е много интересен. И за мен първата поука от всичко това, което става през 1885 година, както казва Евгения, е свързана с предишните 7 години. Никой в Европа тогава не вярва, че българите имат държавно-творчески способности да се управляват сами. Всички казват, да, Русия ги освободи, Русия сега ще им налага какво да правят, каквото каже руският император, това ще става. Тогава българската политическа класа, малите ни политици, това са бивши хъшове, това са хора, които нямат никакъв опит, но те инстинктивно разбират, че трябва да дефинират основната цел пред двете български държави, княжеството и Източна Румелия, или ги така, дефинират. Прилично. В княжеството основната цел е да докажат, че ние можем да се управляваме, да се самоуправляваме българите, без Русия. В Източна Румелия, която получава един много интересен органически устав, т.е. конституция, направен от генералните консули на великите сили в Цариград, това е много по-демократична конституция, отколкото Търновската, с двукамарен парламент. И българите успяват за тези 7 години да направят една турска провинция, втора българска държава. Защо тогава това е било възможно? Човешкия потенциал ли е бил по-голямо качество ли е, имал тогава елита? Или напротив, просто наличието на национален идеал е бил мотора, сплотяващата сила, която успява да ни организира в една посока? Или е имало разнобой? Осъзнаването на този национален идеал, възприемането му като основна цел, това мотивира и подготвя цялото общество. Сега има и тогава имало разединение по определени въпроси, но генералната цел е ясна. И в един момент се оказва, че дълги години беше налагана една мантра, едва ли не събрали се тук старите хъшови, обявили съединението. Съединението е акт, който е подготвен от цялото българско общество. Кореспондента на Кьолнише Цайтунг Артур фон Хун, когато идва на 20 септември тук в България, в София и в Пловдив, в репортажите си след това дава много интересни оценки. И казва, всички държави в Европа живеят на кредит, т.е. с дефицити, както е и сега. Българите за тези 7 години, правителството София, са спестили 25 милиона, с които са поели първите хъшлъци за съединението. Тоест, те действат така, знаейки какво ще стане. Когато се обявява съединението, всички знаят за него. На 28 август князът е мобилизирал резервните набори в Шумен на маневрите. На 2 септември майор Данаил Николаев мобилизира Пловдивската източно-румелийската милиция, войската. А княза знае за всичко това. А само 3 часа след обявяване на съединението Пловдив създава временно правителство, което влизат всички политически сили, влизат кмета, влизат военните. Кажете ми, искам да направим паралел с сегашна България. Имало ли е периоди исторически при нас такова чудо, такова изхабяване на политиците, такова зацикляне, включително говоря и персонално, арогантни и с отвратителна репутация и поведение, отблъскващи фигури, да запушват целият политически процес, да изяждат националното време и да го похабяват, и това да е съчетано с една обща апатия и умора, с едно бяло знаме, развято във всички посоки. Имали ли сме такова страхотно зацикляне и как сме излизали от него? Аз имам една малко така по-различна теза. Припомнете си, след освобождението, от нищото се раждат големи политически фигури. Един Стефан Стамболов, за който английската кралица казва, че във Великобритания
държавник от неговия мащаб се ражда веднъж на 100 години. Петко Каравелов, Димитър Петков, доктор Константин Стоилов. Какво става с всичките тези големи български самородни политици? Един е убит в центъра на София. Димитър Петков също убит в центъра на София. Доктор Константин Стоилов на 49 години след 4 години мъки с българския княз Фердинанд. Какво ми казвате с това? С това и казвам, че някъде през 20-те, 30-те години идва един такъв период, в който ги няма големите политици. Mm-hmm. И примерно един паралел, това, което питат ти, примерно през 1933-34 година има едно пълно изхабяване на политическата класа. Въпреки изборите, въпреки победата, която определени части постигат, но правителството не може да управлява. Uh-huh. Обществото не може да приеме българската политическа класа и е необходима една радикална промяна. Тази радикална промяна настъпва на 19 май 1934 година, когато очудващо е военен преврат, обаче в България обикновените хора с хора, с големи празненства, поем... Такъв паралел правите, този... такова припомнение. Да. Стига се до военен да кажа, не искам да кажа, че сега трябва да има военен преврат. Трябва една радикална промяна, която да изкара обществото от тази апатия към... Въпросът за запушването и за загубата на национално време... Акта на съединението, който обсъждам и е повод да съберем, също е функция на някакво зацикляне. Съединистката идея през тези прекрасни години е до голяма степен популистка. На избори всички казват, ние сме за съединението и като вземат властта, казват, не му е сега времето, защото великите сили са против. И тогава идва един радикален елемент, като Захари Стоянов и започва да разбърква това статукво. И в крайна сметка се оказва, че всички сме задно, никой не е смел да направи смелата последна крачка. Няколко думи за това колко много е била щастлива Русия от нашето съединение и как е реагирала Турция. Даже по-ми интересно, турците тук в Пловдив почувствали ли са се в опасност? Очаквали ли са намеса и защита от страна на Османската империя? Или вие ми споделихте съвсем интересен детайл по-рано? Значи има един много интересен факт. Точно тук на това место, на 8 септември 1885 година, в Пловдив е посрещнат българския княз Александър I. Той идва тук, в столицата на Източна Румелия, идва от Варна, от Велико Търново. И неговото посрещане, заедно с министър-председателя, с министри, е празник за цялото общество. И какво прави тогава младият 28-годишен български княз? Висша проява на дипломация, на политика. Той влиза в Джумлия Джамия и участва заедно с пловдивските турци в службата за здравето на султана. Тогава не само пловдивските, ами и българските турци разбират, че съединението не е против тях. Съединението за цялото общество дава едни много интересни нови перспективи за развитие в една обединена България, която става най-голямата на Балканите. И в крайна сметка те разбират, че не са застрашени. Не сме ли и тогава, група от тях? И тогава, тогава по инициатива на на турците в Североизточна България, във Варна конкретно, те събират финансови средства, събират пари и въоръжават една част, която след това участва в сръбско-българската война. Български турци. Български турци. Да. И това има и загинали български турци, мюсюлмани в сръбско-българската война. А това показва единството на цялото общество, което приема този акт. Същия този Артур фон Хун, когато идва на 20 септември, тръгва тук по Търговската улица и казва, добре, цяла Европа гърми тогава. Пловдивската революция, едва ли не ще се избиват в България, едва ли не ще влизат турски войски. Той вижда един мирен град, в който дюкяните са на българи, турци, гърци, арменци, евреи. Всички се работят и в крайна сметка събитието е прието от всички. И това достоинство, този мирен
преход, тази мирна революция, безкръвна революция, довежда и решимостта на българите, довежда до уважението в Европа и в великите сили. За първи път те признават волята на един малък народ. Ами нека да... Виждате, че и плановете им търпят промяна съобразно нашите позиции. Национален идеал, споменава се това, нали, мечтата тогава, как има ли, не искам да звучи като клише, но винаги на празници питаме и никога нямаме сбъдване на нова цел. Нещо, което да е безспорно като приоритет, желание, мечта на всеки. Днес. Да, днес. За добро или никой за лошо, днес. Ли го няма? Просто обществото е разделено жестоко и скоро няма да има изход. Това са моите оптимистични. Обществото е разделено. Сега, две думи само да се върна назад. Още декември 1989 година един голям полски дисидент казва, настъпва нова епоха, обществата в постсоциалистическите страни ще се разделят на две. Едните ще гравитират към европейските идеали, другите ще се връщат към корените и се ражда някакъв национал популизъм. Казва се Адам Михник. Случи се. Това е положението. Дали трябва нова източна Румелия да почнем да се учим, ако трябва и историята? В учебниците по история, които учат пловдивчани, има едно изречение за Пловдив, за съединението. Няма източна, няма нищо. Аз съм малко по-голям оптимист. Да, защото не знам как е. Финала. Сега, вижте, трябва да си го кажем реално. След 1990 година България, може би за първи път, след съединението, ако говорим по тази тема, България имаше възможност и българското общество да направи собствен избор и то го направи. Влизането на България в европейското семейство, т.е. в обединена Европа, в крайна сметка за мен, а и за огромна част от българското общество, е правилната позиция и това в крайна сметка трябва да бъде целта. И после? Оттам нататък обаче, ние типично по-български си помислихме, че влизайки в Европейския съюз, всичко ще текне по мед и масло, всичко в крайна сметка ще стане едно бляскаво бъдеще, както преди се налагаше комунизма и социализма и светлото бъдеще. И в един момент забравихме, че и в Обединена Европа, ако това е целта на обществото, трябва всички да се обединят около тази цел и да защитават интересите на България. Цел. А в крайна сметка, за мен една огромна част от всичките, цялото това разединение, което е в обществото или по-скоро в политическата класа, защото ако човек така погледне какво си говорят обикновените хора, то е съвсем различно от това, което си говорят българските политици. Много ви благодаря за коментара и за думите в днешния ден. Доцент Шивачев, господин Тодоров, хубав празник. Да се надяваме, че няма да е вашия финал, този, който предстои. Но до година да сме по-оптимистични. Да, благодаря ви много. Пауза, ще се видим по-късно отново. Вики, благодаря ти. Усеща се сякаш в всичките ни разговори днес това желание да се скрием в тия по-светлите страници от миналото ни, да се скрием от абсурдите на нашето сегашно историческо, не знам, сегашно политическо време. Разбираемо желание, защото то ни дава всеки дневни поводи за това. Но да, да завършим тази част на предаването с оптимизъм. Кратка реклама, ще се видим след нея.